или то дори преди още инсталирането би трябвало, като имаме тази съпроводителна документация, да направим какво като организация? Да осигурим правилното използване, използването по предназначение. Писмени инструкции за използване на работното оборудване. Кои бяха четирите точки, които задължително трябва да присъстват в една такава инструкция? Спомняте ли си? Ориентиране, експлоатация, поддръжка. Четири. Иначе има практики там за да, по системи, по СБЗР и по качество, всякакви нали, точки има, но има четири неща. Условия за използване на оборудването, предвидими ненормални ситуации, правила, изисквания за безопасна работа и четвъртата точка е, няма може да не цитирам както трябва, нали, но извлечени от опит правила за безопасност. Реално погледнато, четвъртата точка, като купите една нова машина, няма как да я има, нали? Вие нямате опит с тази машина, което създава малко прецедент, защото нали, идват ви на проверка и казват, няма ли четвъртата точка. Ми нямаме. Имало и случаи, когато дори са глобявани фирми, че инструкциите им не съдържат тези четири точки. И те казват, как да не съдържат? Има го всичко това написано. Обаче може един инспектор да чете дума по дума всяка инструкция, за да намери, че ти си изпълнил изискванията. Какво е решение? Какво е това решение? Да. Сложи ги тези четири точки като заглавия и ги бълни, нали да виждат. На четвъртата може да я сложиш и напишеш. Към момента няма допълнителни правила и изисквания, извлечени от опит, нали? Но трябва да се виждат. Никой няма време да чете 100 инструкции, за да види дали съответстват на изискванията. Графици за ремонт. Добра практика от системите по качество, но всъщност реално нормативно изискване.